Аз това го казвам. В този смисъл не съм лоби на никой. Но що се отнася до айсберга? Вие забелязахте ли нещо, което мина така между другото? Какво качество е АЕЦ Белене, което предлагат руснаците? Кое поколение е АЕЦ? Ами, четах, че Трайков казал, че второ и трябва да стане 2, плюс руснаците остро са реагирали, че са трето. Да, но сега и Арева каза, че е 2, второ поколение, ако те се намесят, ще го направят 2 плюс. Тоест, това не е трето поколение реактор. Руснаците казват, те са реагирали. Хайде сега, Бойко каза, че HSBC са най-великият консултант по ядрени проекти. Да кажат HSBC, кое поколение реактор се опитват да продадат руснаците в България? И ако е второ, срещу нас има измамници. Срещу българската страна стоят лъжци. А какво отговаряте на тия лъжци? Това е много тежка лъжа. В момент, в който Фукушима достига катастрофата в такава степен, ти да лъжиш, че продаваш трето поколение реактор, а всъщност продаваш второ на страна, която е заинтересована, която утре ще бъде задължена да въведе новите изисквания за ядрена безопасност. Това е мошенничество от гигантско естество. Така че аз като говоря тези неща, аз знам, че от татата ще има реакция. Знам, че ще има. И ще ме набеждават във всичко. Но това са реални проблеми. Това не са измислени мои позиции по отношение на едно или друго нещо. Това е въпрос, който стои на масата на преговори. Вие против. Трето поколение, трето плюс ли е или е второ, което с усилията на Арева ще стане второ плюс, което утре европейците ще заклеймат като ненужно. Той ще го затворят. Вие сте против. Ма това е страшно. Централа 2 плюс поколение, вие сте против АЕЦ Белене изобщо. Вие сте против АЕЦ Белене направено от руснаците или сте изобщо против България да прави атомна централа? България може да построи нови ядрени мощности, изцяло отговарящи на последната дума на технологията, не 2, не 3, 3 плюс, ако има 4, това е задължително. Трябва да се иска най-доброто, защото се бърка и се плаща страшни пари. Това е едно. Второ, тези най-нови технологии трябва да отговарят на новите изисквания за ядрена безопасност по цялата верига. От технологията, от проекта, до подготовката на хората, които работят в централата, всичко трябва да бъде абсолютно изрядно. Тоест, вие сте за България да има атомни мощности? Ако има нужда, пак тези консултанти ще кажат. Има ли нужда националните баланси? Ако има... Но да вие къде бяхте един председател, какво помните вие, ако сега приемем, че нямате целия обем информация? Със сигурност сте имал поглед години напред. Има ли нужда България или няма? Вижте, Милко Ковачев... Беше министър на енергетиката при Симеон Сакскобургготски наплюнчи молива и си измисли, че трябва да се строи АЕЦ Белене, защото 2009 година ще има остър недостиг на електроенергия. Къде е острия недостиг на електроенергия? Питам. Тоест първо е баланса на производството и потреблението на електроенергия. И HSBC трябва да отговори. Не ние да спорим, а те да кажат. Има ли нужда или не? Защото вижте какво се е случило последните 10 години. Брутният вътрешен продукт е нараснал с 60 и нещо процента, а електроенергията, консумирането, останала също. Което означава, че се покачва непрекъснато ефективността на произведения брутен вътрешен продукт, неговата енергоемкост спада непрекъснато. Все пак този процес ще продължи. Защото и в момента едно евро български брутен вътрешен продукт се произвежда с двойно по-големи разходи на електроенергия. Този процес ще продължи в годините. И затова HSBC трябва да каже, имате ли нужда или няма. Това е умният начин да се подходи към въпроса. Не предлагат ни тук някакви технологии, дайте да си ги сложиме, защото някой преди това сбъркал страшно и изключил договор. Ми сбъркал е страшно много. Ковачев като е казал, че 2009 ще има голям
голям дефицит на електроенергия. Сбъркал. Като кажем, че е сбъркал, съобразяваме ли се с този извод по-нататък в разсъжденията или като обопяли, отново се връщаме. Да, обаче не отговорихте на въпроса на тия, които казват, който работи срещу Белене или по-общо, който работи срещу ефтините като цена на производство ядрени централи, работи всъщност за другите производители. Който е сега срещу руснаците в Белене, е всъщност за американците в Марица Исток. Няма такава връзка. Няма такава връзка. Първо, нека да напомна, че договорите за изкупуване на ток от Марица не са подписани от Иван Шиляшки, а са подписани от Милко Ковачев. Това беше вашия председател на комитета. А са подписани от Милко Ковачев, т.е. по времето на правителството на Симеон Сакскобургготски и по време следващия заместник на Милко Ковачев. В този смисъл, други хора са довършвали тези сделки, други хора са уреждали тези неща, така че да не ме обвързвате с защита на такъв интерес. А как ще бъде конструирана системата за производство на електроенергия? Ние сме в Европейския съюз. Европейците казват така, една част от вашето електропроизводство трябва да бъде базирано на възобновяеми енергоизточници. Това не е въпрос на това, че Костов пледира, защото така по тази логика на КГБ всички решения на Европейската комисия и на Европейския съюз ще им изглеждат като лобиране в полза на някой. Ама какво значение има, какво си мисли КГБ и ФСБ в Русия? Няма никакво значение, защото това още е европейска политика за развитие на електропроизводство от възобновяеми енергоисточници. Печели или губи България от включването си в пакта Европлюс? Впрочем, вашият финансов министър Муравей Радев написа специално за Дарик Нюс статия, която обяснява, че България никой не е разбрал точно какво се е включило и че не са верни изобщо тия твърдения, че България ще трябва да вади милиарди, за да участва в спасяването на други държави, защото нито някой го е искал от нас, нито ние сме се включвали в това. Ние сме се включили в една по-обща рамка. Да, но хода към общата рамка е същия като ония ход, заради който се отиде Красимир Първанов. То е същото. От същото естество. Доближава се до поемане на ангажименти. В това отношение точно трябва да си даваме сметка. До поемане на ангажименти, които ще бъдат тежки за страната. Тоест България... Влизането на България в пакта означава ангажирането и с обезпечаване на едно значително финансиране, на което ние трябва да се противопоставим много категорично. Защото ние и в следващите 30 години няма да бъдем проблем от гледна точка на платежния си баланс и обслужването на дълговете. Защото при нас публичните дългове са нищожни. Добре, трябва да свършваме. Смятате ли, че наистина българите говорят повече за агнетата, отколкото за агнеца? Влизаме сега с страстната седмица. За материалната страна, не толкова за духовната, което изглежда като разлика. Бяхме преди седмица в Киев. Там изглеждат по друг начин хората преди този празник. Знаете ли, първата инстинктивна реакция е да се оправи упрек към хората. Обаче аз на толкова много упреци към българската православна църква се наслушах в последно време, че някак си не мога да... А и днеска на Лазаров ден, един ден преди Цветница, да формирам критичност към който и да било, ми се струва, затова примерно, че предпочита агнето, а не агнеца, ми се струва, не е добра позиция за християни. Нека да минат тия светли празници, да постигнем, ние вярващите, да постигнем своята радост, да така да изживеем празника, да постигнем своето душевно равновесие. След това има време за тези работи. Какво доказателство? Не бива да се така нариват като буклук в суходол, нали, едно върху друго. Все пак трябва да се подреждат нещата в живота. Какво доказателство за способност
трябва да дадат сега претендентите за спасители, поредни спасители. Защото на Лазар роден, нали, Исус всъщност дал доказателство за своите способности, възкресявайки. Да, възкресявайки Лазар. Така е. Знаете ли, от времето, в което хората почват да четат и започват сами да стават автентични следовници на Словото на Исус Христос, защото тогава те стават, когато те почват сами да го четат, от този момент е в сила въздействието на примера да се саможертваш за другите, да поемеш техните грешки, да приключиш една сметка от грехове и в името на хората да направиш някакви дълбоки лични решения. Това е голям пример за силата на обичта, която може, и любовта помежду ни, които всъщност градат едно истинско цивилизовано общество в днешния ден. Тая истина, тя по някакъв начин се възприема от хората. Тя е влязла в изкуството, влязла е в навсякъде. Е проникнала тъканта на нашата цивилизация. Нали, ако говоря за евроатлантическия така цивилизован сектор на света. И в този смисъл, това, че много хора първо вярват, че обичта има тая гигантска сила и че саможертвата е много нужна на хората, това не трябва да... Знаете ли, също това е единственият ни залог да вървим напред. Аз не знам друго средство с подобна сила. Няма друга сила подобна. Защото Исус е затворил омразата в един окончателен капан. Той е казал: обичай врага си. Обърни другата буза. По този начин е показал как доброто може да се окаже по-силно. Врагове. Ами, знаете ли, аз... Аз първо нямам врагове в политиката. В този смисъл не мраза. Никога няма да кажа да излезем отвън, да решим както